Alessandra. Грешка още от началото. Не може сякаш хубаво да постави топката за началната втора поза. Грешка, и то доста сериозна за една точка. До тук само точка и половина имала преди да е започнала. Още 7/10. За подпирането ще падне и трудността. Имам чувството, че сякаш се отказа да играе. Така изглеждаше, особено преди пируета, на който се подпря. Много неприятно наистина, за който и да било състезател, всички полагат толкова усилия. Но това е състезанието, то е непредсказуемо. Никога не се знае. Колкото и да си подготвен. Както казвате, не винаги има ден. Не се надяваме, че ще завърши без повече грешки. Ами не е денят днес. Да, жалко за Алекс, наистина.